Здравейте, уважаеми зрители. Продължаваме разговора с Атанас Мерджанов, говорител на БСП. Господин Мерджанов, в края на първата част засегнахме вече БСП като тема. Освен всички други политически неща, според вас БСП почна да излиза от организационната криза, която бе констатирана и която се намира. Много ми се ще да е така, но все пак ние трябва да имаме доверие преди всичко на числовите показатели. А те какво показват? Към този момент дават една приблизителна картина между 80 и 100 хиляди души членска маса. Но по-важно е как тези членове са организирани в основните партийни организации, в общинските партийни съвети и как те могат да формират политика, как са забелязвани не, а как влияят на обществото, на българските граждани по места в регионите. Това е големият проблем, защото не е тайна за никой. Надявам се и ние да не си крием вече главата в пясъка, че много общински партийни организации съществуваха съвършено формално. Само на хартия, без реална членска маса или без реален живот? Да не са само на хартия, но влиянието, което имаха, е свено за такъв минимум, че просто е срамно. Да имаш претенциите за управление, ако щеш, в съответната община, област и така нататък. Много ми се ще този процес наистина да бъде честен, откровен, отговорен, защото винаги през тези 20 години сме ратували на схемата, че БСП е най-подготвена партия, с най-много управленски опит, потенциал, с най-много кадри. Това не е така. Вече това съвсем не е така. Да, съвсем не е така. Партия, която застива на едно равнище от своето развитие, нищо добро не я чака. И, за съжаление, БСП допусна да изпадне в подобна ситуация. Надявам се този процес да е преодолян. И начините, по който се провеждат различни срещи, аз, например, имах шанса и честта ми беше оказана да гостувам в няколко столични организации. Тревогата, с която социалистите питат, критикуват, предлагат, ме кара да мисля оптимистично и да съм така по-уверен в следващите събития по отношение на отчетно-изборната кампания. Вижте, ние взехме решение на Националния съвет за няколко десетки организационни съвета. Аз точно ще да ви питам, много критики се изсипаха срещу тези организационни съвети. Изсипаха се критики, защото много от членовете на Националния съвет не бяха съгласни, тъй като те също носят отговорност за състоянието на тези организации. Ако трябва да бъда максимално честен, членовете на Националния съвет са 180 и няколко, и 6. Всъщност, ние винаги треперим за кворума и за присъствието. Крайна сметка, когато се натоварен с такива обществени очаквания от собственици си, съпартийци и другари, ти си длъжен да пренебрегнеш всичко лично, преимуществено, за да се отдадеш на този тип ангажимент и кауза, с която си се нагърбил. В много случаи имаме и така недобро функциониране на общинските партийни съвети от гледна точка на не спазване и не съобразяване с партийните документи и решения. Ето, например, сега начинът, по който се формираха мнозинствата в общинските съвети, ни кара да се притесняваме за някои области. Например, ще дам ситуацията в Силистра. Каква е тя? Където, където някои от избраните с листата на БСП кандидати практически подкрепиха управляващите от ГЕРБ. И без много решение на партия, без такова. Без решение на съответния общински партиен съвет и по този начин поставиха цялата партия в една, меко казано, деликатна ситуация. И казвате, че това не изолира случай, така ли? За съжаление, има немалко такива случаи, на които ние трябва веднъж завинаги да сложим точка, от гледна точка на партийната дисциплина, от гледна точка на начина, по който се взимат легитимните решения. Защото ние винаги претендираме, че сме демократична партия, уставът ни е най-демократичен, винаги сме най-публичната партия, винаги журналистите са в залата на Позитано или в повечето случаи и на Конгреса по същия начин. Но в крайна сметка има някои законни дисциплиниращи действия, които уставът повелява
И всяка една партия, ако държи на себе си, би трябвало да се съобразява с всякакъв тип решение. Отгоре до долу и отгоре до долу. Тук много хора биха ни обвинили в желание да връщаме демократическия централизъм. Не. Вече го направиха някои фигури. Да, не за това става въпрос. Крайна сметка, демократичният централизъм е един изминал етап от развитието на партията. Ако ние искаме да бъдем по-прогресивни, отколкото сме били, крайна сметка трябва да дадем шанса, отговорността на младите, на левите, на интелектуалците, на отговорните, на предприемчивите, на тези, които действително си държат на думата. Защото в партията последните години немалко хора влизаха заради конкретен, личен, ситуативен интерес и след това много бързо я напускаха. Трябва да преосмислим много от нещата, свързани с нашата коалиционна политика, с формулата, която ние се явяваме пред нашите избиратели. Трябва да преосмислим нашия подход и диалог с гражданите, с така наречената гражданска квота. Ние дадохме преди години шанс на гражданската квота, но ако преброим всичките тези граждани, които влизаха в БСП, колцина останаха. Много малко. Много малко. И чест прави на такива интелектуалци като Андрей Пантев, които независимо дали са в парламента или не са, те винаги отстояват своята позиция от леви разбирания, от леви възгледи, което е много важно и много ценно за БСП. Много пъти сме атакувани от интелектуалците. Позамислих се дали да не кажа така наречените интелектуалци, защото често ние спорим, критикувани сме и то с основание от тях, че недостатъчно те са представени в националните органи. Но вижте, интелектуалецът, ако приеме своя политическа форма на изразяване, той трябва да бъде не по-малко и дисциплиниран. Разбира се, да. И да поеме тази партийна роля, в която го натоварва тъкмо неговата интелектуална отговорност пред обществото и пред държавата. Да. Анализът на последните избори показва, че така има една така група от избиратели, които са леви по дефиниция, но не са излезли да гласуват. Какво може да направи БСП, за да върне доверието, или какво прави, за да върне тяхното доверие? БСП сама не може да направи всичко. БСП трябва да положи усилия, т.е. нейните активисти и по места, и в центъра, и в Националния съвет. Трябва да полагаме достатъчно усилия и търпение. Защото, вижте, загубата на доверие, това е един процес. Възвръщането на доверие е още по-тежък и още по-продължителен процес. Но за това трябва много, много човещина, много последователност и много доброта. Много силна, много дълга поредица от последователни позитивни действия и шансове към всички тези хора. Защото това са предимно млади хора. И хора, наши членове, които са разочаровани от загърването на изконни ценности на левицата. Ние като че ли отстъпихме на концесия всички онези патриотични добродетели, които бяха присъщи за БСП, за БКП преди това. В резултат на което в момента има няколко националистически формации, две от които представени в парламента и една дозина още извън парламента. Но като че ли българите не се респектират така, както на времето се респектираха от действията на БСП. Говоря в началните години на прехода. Ето това трябва да се опитаме да постигнем, да постигаме, но това не е възможно само с партийните активисти. Това е възможно с един много жив диалог с всички представители, с голяма част от представителите на студентството, на академичната общност, на културните среди, които, между впрочем, са едни от най-силно засегнатите за тези 25 години. Ние и сега непрекъснато сме викани, предупреждавани, критикувани, алармирани от множество засегнати интереси в тези среди. Но много рядко се умяваме да реагираме и да отговорим на техните очаквания. Ето това е един от големите проблеми пред БСП. Нека да вдигнем разговора малко така по-нависоко политическо ниво. Имам предвид не като езика, като теми. Така, България няма как да остане в страни от европейските процеси или въобще от заплахите, които съществуват под Европейския съюз. Според вас,
Какви слабости показа Европа въобще принципно с този проблем бежанската вълна? Защото виждаме, че вероятно сега недоверието към Европейския съюз вероятно е рекордно високо и това се личи по много статии и мнения и не става въпрос само за България. Може би България е едно от малките изключения в Европейския съюз, където все още еврооптимистите са повече от евроскептиците. Така е, преобладават все още. Да. И това е добре. И не бива да разпиляваме този капитал и този потенциал. Бедата и проблемите са, че ръководствата на Европейския съюз, ръководствата на Европейския парламент като че ли подценяваха дълги години. Той е като нещата и събитията в БСП. Дълго занемарявани проблеми и нерешавани с години, подценяване на национални особености, подценяване на международни конфликти, доведоха до ситуация, в която Европейския съюз практически не успя да реагира адекватно на най-голямото и тежко предизвикателство, каквато беше бежанската вълна. Нещо повече. Имахме изключително неадекватни действия на водещи лидери на водещи държави. Да. Случаят с госпожа Меркел е достатъчно показателен и убедителен и същевременно опасен и като предупреждение към останалите лидери и към малки държави като нашата, които трябва да си дават сметка как да се държат, как да комуникират и как да разполагат и да отстояват своите претенции. Аз не случайно в първата част на нашия разговор поставих въпроса за Дъблинското споразумение, защото още в началото на 2015 година ние отправихме въпрос към госпожа Кунева, която като вице-премьер отговаряше за тези въпроси. И беше заявена в Народното събрание изключително неадекватна позиция за това. Така че процесите в Европейския съюз, според мен, ще се задълбочават най-вече заради неумението на еврочиновниците да решават политически въпроси. Може би не е тяхна работа, но за сметка на това самите лидери изостават. Или просто те вглъбени и фокусирани само в националните проблеми и националните особености, като че ли егоизма не е дораснал до това равнище, който да предполага по-голяма консолидация, по-голям синтез на общите идеи и ценности. Това също е един процес, който надявам се да бъде кризисен за Европа, дано да надделее разума при обсъждането и при приемането на една работеща политика за бежанците. Аз изпълням с голяма тревога всичко това, което ни се случи средата и края на 2013 година, когато България беше подложена на небивал бежански натиск. И добре, че беше хладнокръвието на правителството на Орешарски и тогаващо ръководство и на МВР, които се умяха практически да пресекат. Много бяхме критикувани. Включително и от представители на европейски държави, които сега взимат много по-крайни, много по-десни, много по-драстични мерки за отношението към бежанците. А има ли опасност, според вас, Европа да се раздели на две? Тъй като по изявление на някои политици започва да се говори за затягане на шенгенските рамки, а примерно такива страни като България да останат вън от тях в периферията. Опасност има, разбира се. А България прави ли нещо според вас? Има ли политика, която да предупреди? Там е работата, че дори да прави, то не се усеща и не се вижда. Защото ние сме свидетели как идва на посещение Дейвид Камерън и ние го водим на границата, която, на оградата, която преди това сме критикували и сме дали на прокурора, а всъщност с нея се фукаме, извинявайте за пред един от европейските лидери. След това идва Виктория Нюланд и не е ясно какви точно условия и въпроси поставя пред българското правителство. Знам, мнозина от така дипломатите ще кажат, да, но това е все пак една деликатна територия за намеса. Само, че България вече не се произнася по редица важни въпроси. Да. По редица важни въпроси. В това число и нашето място в участието на България в целия този разпределителен процес, дали на бежанци, дали на средства, с които трябва да подпомагаме Турция за справяне с бежанската вълна и прочее. Изобщо, къде сме ние, се остава най- тежкият въпрос в европейското пространство. И на тези въпроси трябваше предимно да отговарят хора като министър-председателя, като госпожа Кунева и като госпожа Бъчварова и Митов, които най-редовно участват в
европейските съвети, съветите на министрите. А отговаряха ли адекватно? Или вие вече казахте за Кунева, Абачварова, Митов? И аз си спомням, когато Ненчев трябваше да бъде на един такъв съвет и когато се задейства клаузата за солидарност на Европейския съюз, спомнете си предвид терористичния атакт в Париж, тогава беше изпратен един от заместник министрите на отбраната, т.е. министър на отбраната беше сметнал за необходимо да не присъства, а там практически се взе едно от най-важните решения, които съвета на министрите взема. Този хаос, който в момента има в Европа политически, аз поне го оценявам като хаос, обаче не ражда ли възможността за силни антисистемни движения, протести, партии? Виждаме възход на леви движения, виждаме възход и на националистически такива. По-скоро виждаме възход на националистически и крайно десни движения. Да, в такъв... Да, и ситуациите след изборните в някои европейски държави много силно би трябвало да ни притесняват. Но това е адекватен отговор за неубедителните действия на Европарламента и на Европейския съюз. Очевидно е, че само с голи декларации, само с заявление за солидарност и взаимна помощ и подкрепа, тия въпроси няма как да бъдат решавани. Този въпрос няма как да бъде извън споразумението и с Съединените американски щати. Говорите за това прословутото трансатлантическо споразумение. Трансатлантическото споразумение, според мен, ще бъде в основата на една бъдеща визия за това Европа ще се задържи ли цяла единна или ще се разцепи на две или може би и на повече. Защото поведението, което демонстрира Вишеградската четворка, е също особено показателно. Те също търсят повече подкрепа, повече солидарност. Начина, по който да речем механизма за съответствие и проверка, е като че ли по-позитивен за Румъния и по-негативен за България, също е един елемент от едно подобно разделение. Нещо, което беше немислимо преди 6-7 години, когато започна да се прилага този механизъм. Изобщо има много техники на самата Европейска комисия, които по-скоро раздалечават, отколкото съединяват и приближават различните държави в търсене на общият интерес, общият европейски интерес. А ролята на големите европейски партии, тук, примерно, особено на партията на европейски социалисти, тя трябва ли да бъде по-активна в този дебат или да предлага по-ясни идеологически решения? Не знам дали идеологическите решения ще бъдат много полезни, но във всички случаи дебатът е задължителен и той трябва да се води както в партията на европейските социалисти, така и в другата голяма европейска партия, която е управляваща в момента, Европейската народна партия. Според мен процесите, които се развиват двете партии, са едни и същи. И начинът, по който те се представят функционирането на Европа и сътрудничеството с останалите големи сили по света, е горе-долу еднакъв. Може би в това е проблемната ситуация, защото практически двете големи партии в Европа функционират по един и същи идеологически начин. Добре, господин Мерджанов, и в крайна сметка, така ако трябва да обобщим този разговор, а възможно ли е да се получи обновление на левицата на европейско ниво, така което да допринесе нов живот на идеята за Европейския съюз, която принципно, според мен, има голям ляв смисъл в нея, ако бъде приложена както трябва? Малко претенциозно ще бъде от моя страна аз да дам някаква прогноза, защото все пак са необходими достатъчно солидни познания за развитието на тези процеси във всяка една от европейските държави. Ще дам само един пример. Ние имахме една представа за Подемос, за Сириза, за някои други леви и крайно леви движения, но те практически не оправдаха очакванията. Очевидно, че и левицата е в една перманентна криза, която не може да роди онази алтернативност за европейските граждани, за да ги насърчи, защото те отново да повярват в този ляв прогрес. Що се отнася до България, аз мисля, че БСП тъкмо заради това отстоя. Може и да не се преборихме с някои вътрешни наши проблемности, но в крайна сметка заявихме една позиция, един политически курс, който очакват българските граждани.
Те очакват активна социална защита, активна защита на техните работни места, активна мисъл за възраждане на българското производство и, разбира се, повече надежда и оптимизъм за младите. Благодаря ви. Благодаря ви много за този разговор, господин Мерчанов.